Трябва ли да продължиме да бъдем разделени, след като много държави в Европа са дали пример, след това как се развиват, когато заедно честват своите герои, своите исторически личности. И затова решихме с премиера Заев, за което му благодаря, нещо, което го нямаше в програмата, да отидем и да дадем пример за паметника на цар Самуил. Защото това е нещо, което може заедно да честа. Кирил и Методий, нашите свети, свети братия, да ни разделят и може да се радваме всички на това, което те са направили. Вместо да е само повод за радост, то става повод за раздори. А пък аз съответно поех ангажимент, защото знаете, че опозициите дебнат всеки един такъв ход, след като той ще поеме този риск да дойде на паметника на Самуил на 2 август, кой е живот и здраве, ще направим същото на Илинденското въстание, когато се честно. Щастлив съм, че нашият пръв съсед има голямо желание да помогне на Македония за интеграцията в НАТО и Европейския съюз. За нашата страна няма алтернатива. Отворихме нови перспективи за напредване на нашето приятелство. Разговаряхме за помощта и подкрепата, която България може да даде на нашата страна в процесите на интеграцията. Приближихме нашите мнения за подписването на договора за добросъседство. Заедно ще честваме Илинден в Македония на 2 август и тогава ще завършим този договор за двустранно сътрудничество. Премиерът Борисов ще посети Македония и ще посети паметника от нашата обща история, така както ние днес ще се поклоним пред паметника на цар Самуил в София. Днес поискахме от България да ни помогне със своя опит за европейските фондове, да ни изпрати експертизи. Македония има малко открити програми, но се надявам да отворим още общи. Опитът, който има България, ще бъде много ценен за нашите перспективи. Имаме желание да открием преговори с Европейския съюз, да станем членове на НАТО. Приятелска България ще ни бъде от помощ.